Благодарение на нашите таланти, милиони се правят в тази държава. Благодарение на нашите таланти. Значи, като се започва от музиката, от танците, от спорта и така нататък. Почти ни взеха музиката, която е в нас, музиката, танците, ние сме тук най-силни, може да се каже. И голяма част от тия поп-фолк изпълнители, които не са роми, започнаха да пеят нашите песни. Откраднаха ни ги всички песни. Откраднаха ни музиката, танците, откраднаха ни всичко. Значи ние вече нямаме нищо, нямаме. Нямаме музика, нямаме танци, нямаме нищо. Значи аз виждам, че голяма част от българите играят по-добре ромски танц кючек от нас ромите. Опитва се да пеят песни такива, където ние ги песнем от години. Ние правим българската култура в тази държава. Ние знаем да пеем тракийска музика, знаем да пеем северняшка музика, значи песни, и сме най-добри в този бранш. Дойдоха разни компании, изтеглиха тези момчета, им дават и там някакви жълти стотинки, а те направиха милиони на гърба на тези наши братия. Значи аз казах, понеже писахме едно писмо до министъра на културата, можем да съберем най-добрите в България като музиканти, танцори, където да направим нещо, което не е направено в тази държава. И да покажем не само на България, но и на Европа това, което ние знаеме най-много. И имаме такива занаятчии, майстори, че може от ковано желязо да се направи нещо, което нито един българин не може да го направи. Те вече ни взеха и занаята с ковачниците. Постоянно се тръби и се казват такива неща, които няма нищо общо с самата обстановка. А ние като християни не може да лъжеме. Защото аз ако ви излъжа, он отгоре вижда, както казва Бойко Борисов. Началник ако каже, тогава ще стане. Ние не може да лъжеме. Ние искаме да седнем и да видим как може да се намери решение на всичко това.